В необятните пейзажи на фолклора и митологията малко същества завладяват въображението така ярко, както джиновете. От страховитите мариди и хитрите ифрити до древните джанни, тези загадъчни същества танцуват в приказките и легендите от векове, като оформят истории и вдъхват страхопочитание. Докато пътуваме през златните пясъци на времето, навлизаме дълбоко в сърцето на тези истории, водени от учени и древни разкази, за да разкрием тайните на тези пустинни духове. Присъединете се към нас, докато прекосяваме дюните, където ветровете нашепват стари тайни, а сенките разказват приказки за същества, които някога са управлявали, обичали и са се сблъсквали в един невидим за човешките очи свят. Добре дошли в царството, където митът се среща с реалността, а границата между тях е толкова неуловима, колкото и променящите се пясъци. Марид – загадъчните духове на пустинята. Маридите не са просто приказки за сплашване на децата, те са въплъщение на сила и гордост, казва известният историк доктор Аиша Ал-Фарид. Присъствието им в нашите предания е свидетелство за тяхното влияние и страхопочитанието, което вдъхват. Високомерната им природа е едновременно тяхна сила и ахилесова пета. Тази арогантност, макар да ги прави страховити, ги прави и податливи на манипулации. Представете си, че един толкова могъщ дух може да бъде убеден с правилните думи или жестове да изпълнява обикновени задачи за простосмъртни. Наследството им се простира далеч отвъд близкоизточните истории. Маридите безпроблемно са се вплели в тъканта на световния фолклор, най-вече като джиновете на Запада. Тези духове, затворени в лампи и бутилки, които чакат господар да ги освободи, са само отражение на огромните предания на маридите. Коранът, свещената книга на исляма, намеква за тяхното съществуване. Приказките за тях обаче не се ограничават само до религиозните текстове. Една от най-завладяващите истории е тази за рибаря и джини, в която силата и гордостта на Марида се сблъскват с човешкия ум и хитрост. Те са сложни същества, казва доктор Ал-Фарид, родени с дарбата на свободната воля. Макар че могат да бъдат страховити врагове с правилния подход, било то чрез бой, ласкателство или сложни ритуали, те могат да се превърнат и в мощни съюзници на хората. Ифрит – величествените духове на сенките. Макар че мнозина възприемат ифритите като злонамерени духове, важно е да се разбере тяхната нюансирана природа, казва доктор Лейла Ал-Рашид. Подобно на хората, те притежават дарбата на свободната воля, която им позволява да чертаят собствената си съдба. Историческите хроники са пълни с разкази за тези величествени същества. Един от най-забележителните разкази е от ислямската традиция, където се казва, че мъдрият цар Соломон е опитомил ифрит, превръщайки огромната сила в лоялен слуга. Този разказ подчертава сложната връзка между хората и духовният свят. Класическият литературен шедьовър «1001 нощ» навлиза още по-дълбоко в света на ифритите. В приказката портиерът и младите момичета. Един ифрит се появява завладяващо, показвайки дълбочината и широтата на тяхното влияние във фолклора. Доктор Ал-Рашид допълва, докато ислямските и персийските традиции често представят ифритите като обитатели на древни руини, в които звучи шепотът на отминали епохи, африканските предания рисуват различна картина. Според тези предания, ифритите не са ограничени само до останките от стари цивилизации. Те обитават и мрачните дълбини на блатата и калните басейни, като придават атмосфера на мистерия на тези и без това загадъчни пейзажи. И като всяка цивилизация, ифритите имат свои собствени социални норми. Те често си избират партньори от своят вид, отбелязва доктор Ал-Рашид. Но не са рядкост и разказите за тяхните съюзи с хора, което допълнително размива границите между нашият и техния свят. Гулус – загадъчните хищници на сенките. В сърцето на пустинята, където ветровете шепнат стари приказки, съществува същество, което е очаровало и плашило поколенията. Гул, често наричан на Запад Гул,
Този неуловим джин не е просто плод на въображението, а символ на непознатите опасности, които демнат сенките. Тези същества не са просто хищници. Те са въплъщение на най-дълбоките ни страхове, казва доктор Самира Ал-Несер, известен експерт по фолклор от Близкият изток. Самото им съществуване ни напомня за тънката граница между живота и смъртта. Известно е, че гулите, които изпитват вълчи апетит за човешка плът и кръв, често посещават гробищата и търсят наскоро починалите като следваща храна. Но мрачната им диета не е единственото нещо, което ги отличава. Способността им да променят формата си е може би най-страховитата им черта. Представете си хиена, която често се смята за чистач на отпадъци, да води пътниците по-навътре в гората, само за да разберат твърде късно, че са попаднали в капана на гул. Или още по-страховито, гул, който се преоблича като човек, примамва деца с обещания за приключения, но разкрива истинските си намерения, когато вече е твърде късно. Жените гул или голех са особено интригуващи, отбелязва доктор Ал-Насер. Те могат да се преобразяват в очарователни жени, използвайки съблазънта си, за да привличат нищо неподозиращи мъже, особено в необятните пустини или в зловещата тишина на гробищата. Но има и уловка. Внимателният наблюдател може да забележи нещо нередно – магаришките им крака, които са предупредителен знак за истинската им самоличност. Силат – майсторският имитатор на мистичното царство. В огромната плетеница от митични същества малцина са толкова загадъчни и завладяващи, колкото Силат. Тези джинове, прочути с несравнимата си способност да променят формата си, са хамелеоните на духовния свят. Те могат да имитират формите на животни и хора с такава прецизност, че дори внимателните наблюдатели могат да бъдат заблудени. Сред джиновете Силат се отличава не само умението си да се преобразява, но и с интелекта си. Техният интелект, съчетан с мощта им, ги превръща в сила, която трябва да се съобразяват. Често приказките изобразяват Силат като женско същество, въплъщаващо същността на хипнотизираща жена. Със своята съблазън тя изплета мрежа от ласки, привличайки мъжете в прегръдката си, което води до съюзи, които понякога водят до хибридно потомство. Влиянието на Силат обаче не се ограничава само до източния фолклор. В много култури има отзвук от Силат, отбелязва доктор Ал-Мазруи. От съблазнителната сукуба, от средновековните приказки до загадъчната европейска вещица, архетипът на съблазнителната, понякога злонамерена чародейка е универсален. Но би било грешка да се отъждествява Силат само за женска същност. Те могат да се проявяват и като мъже, които използват чара си по различни, но също толкова силни начини. Независимо от пола, във всички приказки за Силат има една обща нишка. Двойствената им природа, която се проявява едновременно като човек и звяр, винаги с нотка за пакост или злонамереност. Джан – древните пазители на пясъците. Безкрайните простори на земната история, където дюните се простират до хоризонта, а шепотът на миналото се носи от пустинния вятър, се разгръща завладяваща история, тази за Джан, загадъчните предшественици на джиновете и тяхното трайно наследство. Сред безбройните джинове, Джан са свидетелство за дълбоката древност на тези мистични същества. Тяхната история е история на величие, предизвикателство и трансформация. Легендата разказва, че преди еони, около 2000 години преди появата на човечеството, Джан е властвал над земята. Техният владетел, Джан Ибн Джан, властвал над свят, населен с джинове, царство на тайни и чудеса, скрити от човешките очи. И все пак, властта им претърпява неочакван обрат, когато кралят обижда божественото, което завинаги променя съдбата им. Тогава Ибн Харит, по-късно известен като Иблис, след своето падение се спуснал на земята с небесно воинство от ангели, готов да се изправи срещу някога могъщия Джан. Вместо да се предаде на небесата, Джан Ибн Джан избрал да устоява позициите си, което е свидетелство за неукротимия му дух, определящ рода му от векове. В последвалия космически сблъсък, Джан е победен и светът, който някога управлявал, преминава в ръцете на ангелите. Като наказателна мярка, Ибн Харит намалил някогашната мощ на Джан, превръщайки ги в сянка на предишното им аз.
Но дори в отслабналото си състояние, Джан запазили забележителната сила. Характерът им също претърпял трансформация, като се отклонил от злонамереността към по-умерен нрав. Тези същества имат дълбока връзка с пустинните си обиталища, обяснява доктор Ал Фарук. Те се проявяват като викрени пясъчни бури и призрачни бели камили, а формите им се променят като писачинки на вятъра. Те разкриват скрити оазиси на пътешествениците, а действията им зависят от това дали са благоприятни за наблюдателя или не. Може би именно тежестта на тяхната възраст, отзвукът от времето, прекарано на върха на земния трон, направи Джан забележително отворени към хората. Те са склонни да вървят по пътя на съвместното съществуване или дори на помощта, запазвайки злонамереността си за онези, които наистина предизвикват гнева им. Тези пустинни духове, с техните безброй форми и темпераменти, служат като свидетелство за богатото културно наследство и въображението на миналите цивилизации. От могъщото присъствие на маридите до непреходното наследство на древните джани, всеки разказ предлага прозорец към един свят, в който се преплитат мистичното и земното. Макар дюните да се разместват и ветровете да се променят, историите за джиновете остават, оттехват във времето или напомнят за чудесата, които се крият точно отвъд завесата на познатото. Когато се връщаме в нашия свят, ние носим със себе си омайните мелодии на тези приказки, завинаги отпечатани върху платното на съзнанието ни. Ако това видео ви е харесало, моля дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ни.